Така, стартирах запис на лекцията, която ще имаме днес по E-Design 3, свързане с домейни, хостинг, качване на сайтове в интернет, проблеми, които ще възникнат, свързани с качването, как е добре да се оправят. Така че, само ще ви помоля да изключите микрофоните, тъй като се получават микрофони на този етап. Ако нямате нещо, което да коментираме, изключете, ако обичате, микрофоните си. Това, което ще ви споделя, ще бъде свързано с първо, да кажем няколко думи, как трябва да бъде поставен един сайт, как той трябва да работи и как би работил. Най-важното е той да бъде видим за другите хора. По принцип можем да го направим на собствения си компютър, но ще кажа, че това не е необходимо, дори е противопоказно да го правите на свой собствен компютър. Не че ще бъде необходимо да притежавате някакъв супер мощен компютър, дори обратното, но това означава множество други ангажименти, които много накратко ще се опитам да изясня пред вас. Само ще кажа добре дошли на Емануела и на Вершиния. Ще ги помоля да оставят микрофоните си изключени, тъй като на този етап не е необходимо. Ако имате някакви въпроси, тогава включвайте микрофона и ме питайте. Така че продължавам с работата на уебсайтовите. Първо да кажем, за да работи един уебсайт, трябва да имаме компютър. Колко мощен този компютър трябва да бъде? Ами много зависи какъв трафик планирате да премине през сайта ви. Ако приемем, че сега създавате един личен сайт, който очакването да има максимум 1-2 до 5 посещения дневно, означава, че може да... Само за секунда се извинявам да погледна нещо. Така, извинявам се, продължаваме. Компютъра може да бъде, да кажем, възможно най-евтиния нов или компютър, който преди 3-4 години е бил така по-сериозен. На него трябва да се инсталират пакет от софтуер, минималния пакет от софтуер. Това е минималния софтуер, това е така наречения веб сервер, най-разпространен е Apache сервер, който е на фондацията Apache, има версия за Linux, Unix, Windows, Mac и така нататък, т.е. за всички възможни компютри. Ако сайта ви ще работи и ще използва някой програмен език от типа на ACP, PHP, Perl, ще трябва да се заредите и емулатор на този език. Ако ще работите с бази данни, ще трябва да инсталирате и някаква безплатна бази данни от типа на MySQL, не Microsoft. Microsoft е скъпа и е платена, MySQL е безплатен. Фактически всички тези пакети, които споменах, или софтуери, които трябва да си инсталирате, са абсолютно безплатни и изискват минимални познания за тяхната настройка, тъй като по време на стартирането им ще трябва да приложите определени, да посочите в коя директория се намира сайта ви, да направите настройки за работата на самия уебсайт и така нататък. По принцип, ако не можете да се справите сами, въпреки че в момента има пакети, които се инсталират изцяло на компютъра, но проблемите фактически нито компютъра, нито софтуера е проблем. Проблемът настъпва от там насетне. Първо, трябва да осигурите 24/7, както се казва, 24 часа в седмицата достъп до вашия компютър. И за да има достъп до вашия компютър, той трябва да бъде с реално IP. Реално IP се получава от интернет доставчика ви. По принцип, ако ползвате по-голям пакет, т.е. плащате сума над 20-25 лева за интернет вкъщи, възможно е вашия интернет доставчик да ви предоставя реално IP. За IP-тата коментирах в началото, когато започнахме
дисциплината и ви обясних, че това е начин на идентификация на компютрите. Фактически всеки един компютър има различно IP, което може да бъде реално, може да бъде маскирано. В повечето случаи интернет доставчици предпочитат да предоставят така наречените маскирани IP адреси, т.е. влизате в някаква тяхна мрежа и получавате IP и идентификация само в тази мрежа. А когато имате реално IP, тогава вие може да бъдете откривани от други компютри в интернет, извън мрежата на вашия доставчик. Така че първото нещо, което трябва да притежавате, е реален IP адрес. Другото нещо е, трябва да имате име. Името по принцип няма как да го вие да си го създадете. Ще трябва да го закупите от някои от доставчиците. Говорихме и за тези неща, като казах, че цените започват от няколко... Ще говоря за годишна цена на домейна. Фактически името на сайта се нарича домейн. Платените започват от, да кажем, от 10 на 12 долара, без ДДС, около 25-30 лева. По принцип в различни ситуации може да попаднете и на по-ниска цена, възможно да попаднете и на малко по-висока. Всичко зависи от името, което, т.е. разширението на домейна, който сте избрали. Тези, които са стандартните .com, .org, .net, .biz и така нататък са с цени около 35-6 лева с ДДС годишно. Фактически, независимо дали вие имате, дали хоствате вашия сайт на личния си компютър или ще го хоствате на друго място, задължително името да го закупите от доставчик на такава услуга. Това са обикновено всички хостинг компании, които предлагат да закупите от тях домейн, съответно ви предлагат и хостинг. Така че, ако трябва да лично аз да избера къде да поставя своя сайт и искам да той да бъде с име, което аз съм избрал на хостинг, т.е. домейна да ми бъде с избраното от мен разширение, да кажем com, biz, org и така нататък, или bg, ще трябва да се заплатя името. Ако трябва да предпочита къде да го хостна, в никакъв случай не бих избрал личен компютър. Най-елементарното, ако плащам хостинг план, който е с по-малка цена, да кажем, плащам 10 лева за интернет и се обърна към доставчика си и го помоля за реално IP. Много често те казват, добре, можем да ви го предложим по два начина. Един е да си купите по-сериозен пакет, т.е. да давате още от 5 до 15 лева на месец допълнително за интернет, плюс или да си купите самото име, да кажем, за няколко лева, т.е. да го заемете, да го купите под найем, т.е. вие не може да го притежавате вечно, но може да си го закупите и да плащате на вашия доставчик някаква сума. Много често е в рамките от 5-6, около 5-6 лева. Така че първият ви разход е 5-6 лева за реалното IP, минимум. Може и да отидете и на 10 лева. Това е на месец. Значи само това нещо ви носи 60 лева разход за година. Името сте си го купили, не го няма да го коментираме. А това, че вие ще оставите един компютър, който ще работи денонощно, примерно ако този компютър на лаптоп става, но по принцип има проблеми с използването на лаптоп за сървър, да кажем, че е един стандартен компютър, който сте ползвали в миналото за десктоп приложения, сега е остарял, но примерно той е с захранване, кажем, 200-300 вата, като това е минимумът на един такъв компютър и да кажем, че софтуера, който ще пуснете, ще използва някакво електричество, като се направи една проста сметка, ще излезе, че на месец вие ще харчите в рамките на около от 10 до 15 лева за ток, да поддържите този компютър винаги включено. И най-големият проблем, че ако случайно имате проблем с връзката, някое устройство на вашия доставчик има проблем, това означава, че вашия сайт няма да бъде видим в това време. Така че препоръчвам ви, когато ще правите своя платен
сайт да бъде поставен на платен хостинг и платен домен, като разходите с банкови такси на година фактически са в рамките, да кажем, за com, net.org и така нататък, в рамките на около 80-85 лева. Това е с абсолютно всичко да се плати на година, без да коментирам случай, че може да платите за повече години да получите отстъпка от хостинга, от домейна не се, и от домейна се получават отстъпки, извинявам се, но те не са толкова значителни. А някои други хостинг планове с домени биха могли да поемат и малко повече пари да струват. Това е когато е платен хостинга. Кога се заслужава да бъде платен хостинга? Това е когато правите сайт за някаква институция. Това може да бъде човек, който много държи да бъде видим в интернет, да бъде постоянно видим. Това може да бъдете и вие и да го платите. Това не е огромен разход и е поносим за човек, който планира да си изкарва прехраната и да използва този канал за комуникации. Не е много скъп и позволява да правите някои неща. Но помнете, че в момента, в който сайта ви стане популярен, ако го направите магазин, веб-магазин, да продавате неща, които сте направили през него, с банкови авторизации, с работа с, да кажем, с спедиторски фирми, като Econ, Speedy и така нататък, ще изискват по-висок план от този, който сте взели първоначалния, за който говорихме, 80 лева, но това не е проблем. В момента, в който почнат да идват много потребители на вашия сайт, това означава, че вие сте започнали да изкарвате пари. Това е с платените планове. В България има множество компании, които предлагат услугата, има и световни компании. По принцип, в България, от моя опит, най-добре съм работил с Суперхостинг. Мисля, че на една от лекциите ви показах и техните цени, и възможности, които предлагат. Работил съм с Дом.бг. Също съм доволен, не мога да кажа толкова колко с Суперхостинг. Като цените им са близки, единствено в определени случаи един от хостингите е бил много по, примерно Дом.бг бяха и са били винаги много по-адекватни и бързи от в реакцията, когато съм имал проблеми. Докато Суперхостинг, пък нещата са много така направени, че по-рядко ми се е налагало да се обръщам към тях за помощ, но пък за сметка на това всички неща, които са ми били необходими, са били налични, като инсталиран софтуер и така нататък. Така че в зависимост от това към кого ще се обърнете, той ще ви предложи своите услуги, своето обслужване и така нататък. Колкото по-висок пакет плащате, толкова по-добре ще бъдете обслужвани. Това е написано още в условията, когато купувате пакета. Но за случаи като вашия, в който вие трябва да си направите, т.е. да не харчите пари, можем да кажем, че има множество сайтове. Обикновено това са сайтове на доставчици на услугата, продажба на домейн и предоставяне на хостинг услуга, доста често предлагат и безплатен акаунт. Сега ще ви посоча само две от компаниите, с които съм работил. Ще ви кажа няколко думи за начина, по който се работи с тях и евентуално проблемите, с които бихте могли да се сблъскате при използването на техните услуги. Но много е важно да разберете следното нещо, че когато искате да публикувате вашия сайт в интернет, ще трябва да преминете през няколко стъпки и най-важното е да си спомните онези неща, които съм ви казал в началото. Казах ви, винаги всички имена на файлове и директории в сайта ви трябва да бъдат с малки букви на латиница, препоръчително малки букви, да не се използват специални знаци, да не се използват паузи, да не се използва кирилица в имената, говоря, не в самия сайт, тъй като ако на вашия компютър работи с имена на кирилица, с паузи, когато качите вашия сайт в интернет, ще имате проблеми. Така да кажем сега няколко думи за две от компаниите, които съм работил и ще ви кажа какви са наблюденията ми. Първата е, само
За секунда ще споделя екрана си, тъй като тук насетне ще искам да виждате това, което виждам и аз на моя компютър. Така, екрана ми е споделен. Първия сайт е така наречения Zero Zero Web Host Power by Hosting Girl. Когато го стартирате и отворите само webhost.com, ще видите този екран. Имате език, предпочитан sign. Това е да, ако имате акаунт, да се включите. А ето от тук може да си направите free web hosting, като най-важното е нулева цена за използване на PHP, MySQL, cPanel и без реклами. Това е много важно. В миналото този хостинг предлагаше пак безплатен, но излизаха техни реклами. Тук имат няколко свои плана, които са показани. Първият е free web hosting, някакъв single, premium, business, като всички тези цени, които са обявени в долари, са за месец. Съответно, ако платите за повече време, бихте могли да ползвате някаква отстъпка, но не е безкрайно много. Ето тук виждате, че това е цена под $10 месечно. В интерес на истината, обаче, всичките тези платените хостинги в момента са с някаква голяма отстъпка и трябва да бъдете много внимателни, когато избирате, защото това нещо може да бъде в рамките на сумата, която сте платили, да кажем, за една или две години. И след две години да се върнете отново на $9 на месец. Така че ще трябва да бъдете внимателни, когато избирате платения си хостинг. Оглеждайте нещата, внимайте за промоциите, за да не се окажете в един момент изненадани. Няколко важни неща, които ще покажа при свободния web хостинг. Сравнението се вижда, като погледнете позициите. При първите два безплатни и платения за малкостта сума, един уебсайт може да качите. Съответно, имате някакво дисково пространство, това е размера на сайта ви, колко може да бъде. Като в тези 300 мегабайта се включват и базите данни, които не са толкова големи, но все пак го има този момент. Limit bandwidth, това е свързано с трафика, който може да се реализира месечно. На свободния хостинг нямате имейл акаунт, съответно нямате support, нямате free домейни, нямате дневно направа на backup, на архиви, нямате SSL сертификати, нямате кеш свързан с Lightspeed, не е оптимизиран към WordPress, това е система за направа на сайтове. Имате CloudFry, Unlimited, 99% гаранция, един отделен ресурс, един FTP, един CrownJob, един MySQL Database и другите неща ги нямате на безплатния. Това е в 0 WebHost. Какви проблеми съм се сблъсквал? Първия проблем е, че много акаунти, които са създадени, са се пробвали да атакуват сайта на Русенския университет чрез фишинг и Русенския университет е забранил този сайт да се вижда от вътрешната мрежа на университета, но извън университета може да бъде видяна. Така че е хубаво да го знаете. За да станете част от този сайт, трябва да изберете ето това. Free Web Hosting, който включва в себе си параметрите, които посочих по-долу, плюс свободен домейн, който е свързан с, се явява фактически като поддомейн на някакъв техен. От типа са, техните домени са от типа, да кажем, net263.net, т.е. домейните са им и домейнът е ясен и поддомейнът е достатъчно лесен за запомнене, така че като поддомейн може да си изберете всякакво едно име, което желаете. Аз съм член на този сайт много отдавна и ползвам някои допълнителни екстри, които са ми предоставени във времето. Нямам собствен сайт, който да е публикуван тук.
последните една-две години имахме, когато имах проблем с студентите, започнах да го избягвам, но става за ползване и може да се направи. Стартирате от Free Web Hosting, след това може да си направите някакво име. На поддомен трябва само да го потърсите. Извинявам се за секунда. Следващия уебхост, който ще ви покажа, той има българско представителство, казва се Zeta Host. Ето това е хоста, Zeta Host BG, запишете си го и предходния, запишете 00 WebHost, този е българския. Какво мога да кажа за него? Имах в началото малък проблем, който беше свързан с това, че в моя сайт, спомнете си в индекс, когато го отворим, ето в индекс, май CSS са ми отворени, тук горе в началото имаше един коментар, че е направено от Photoshop. Те много държат тези коментари да бъдат изтрити и виждате, че аз съм ги изтрил в моя сайт, тъй като след малко ще се опитам да го кача. В тази връзка да припомним, да кажем няколко думи за тях. Ето, те казват, че имат безплатен хостинг за твоя WordPress уебсайт. Може да си изберете някакво име. Тук не бързайте, това е за платените. Т.е. може да направите проверка. И цената е написана. Сега тези 24 лева за година, съответно, може да ползвате и на Deutsch регистъра DE. Предполагам, че са крайните суми за притежаване собствено оригинално име пред com.net.org.biz.eu.id. Цената не е много висока. Наскоро плащах на един клиент в EU-зоната. Беше към 45 лева. И като се махне, там има една отстъпка на хостинга, на който беше, но пак е малко по-високо от тази цена, която е обявена тук. Ето го безплатния хостинг. За да имате обаче безплатен хостинг, ще трябва да си направите регистрация. Може да преминете през безплатен хостинг, започни сега, стартирай безплатно. Фактически тези трите линка са към едно и също място. Искам да ви обърна внимание към самия сайт. Тоест, не съм го проверявал, но целият сайт се намира на една страница. Сайта на Борко беше подобен. Само обръщам внимание как менюто горе остава на едно и също място. Винаги остава, за да имам, независимо къде се намирам в сайта, да имам достъп до самия сайт. Много е полезно, същото го има и ето тук. Обърнете внимание на тези неща. Много са важни и са много удобни за потребителите, независимо къде съм стигнал, как съм стигнал, какво съм прочел и така нататък. В крайна сметка менюто ми е винаги отгоре. Само да покажем какви неща има. Zeta Free, т.е. 0 лева на месец. 1 гигабайт дисково пространство, 5 гигабайта месечен трафик. Един хостван домен, една база данни MySQL. Съответно имате PHP 7 и Perl и поддръжка 24/7, като съответно за 6 лева, за 24 лева на месец имате по-големи ресурси. По принцип, какъвто и сайт да правите, колкото да е сложен, никога няма да достигнете до 1 гигабайт, но това означава, че този 1 гигабайт включва и някои характерни неща. Може да използвате хостинга, за да си качвате определени файлове там, да ги държите там и така нататък. Но имайте в предвид, че някои от сайтовете, които предлагат с хостинг, имат ограничения до размера, на който могат да бъдат големината на файловете, т.е. видео не може да качите и така нататък. В случая вие ще си направите безплатен хостинг, ще се регистрирате, те ще ви изпратят имейл на вашия имейл да потвърдите, че сте човек. Аз имам регистрация и ще се възползвам от нея. Съответно има клиентски номер и имейл, аз не си помня, но ще помня, че съм се регистрирал с имейла си от университета. Поглежда, че съм на английски. Ще се напиша паролата и ще вляза. След като вляза, нещо съм объркал. Добре.
Само да погледна нещо. Не, малки са. Така. Да. Сега ще ме включи. По принцип може да се включвате и с Facebook и с Google, но ви съветвам да го направите през имейл. Това е от браузъра ми предлага да запомня и така нататък. Когато отворите, се отваря, това е, се от, такива подобни прозорци се отварят на всички хостинг услуги. Най-важните, които ще ви посоча след малко, но важното е да знаете, че това се нарича cPanel или Command Panel, чрез който вие управлявате вашия сайт. Какво може да управлявате? По принцип имате ето Domain Manager, имате Zaki Installator, това е тяхна някаква услуга. Съответно, ето тук имате намалението Zeta Hosting Pro, който е 6 лева на година. Пак ви предупреждавам, това е за годината, която ще платете. В следващите може да се върне на нормалната си сума на месец. Тоест, тук са направили едно намаляване, огромно намаляване на цената в този момент и е доста изгодно. Но винаги имайте предвид, когато има промоция, след това можете да бъдете върнати. Тук какво се казва, че дисковото ми пространство еди какво си, трафика еди какъв си. Съответно имам някои ограничения. Ограничение максимален размер на файла 15 мегабайта SMTP сервер, това е специален сервер, който е за работа с пощенски клиенти, PHP версията ми е показана, PHP информация мога да видя, MySQL версията ми е 5.7, съответно това е свързано с софтуера, който инсталирам, да кажем, ако искам да си инсталирам, да кажем, Joomla, да кажем, WordPress или някакъв магазин, то тогава тези неща са много важни. Евентуално Domain Name Server, дали може да се сложа в системни пътища, т.е. някои от нещата ги имам, други нямам, мога да направя някакви промени, мога да премахна размера, който са ми предоставили, т.е. да се закупя допълнително. Тук имам някакви стъпки, които трябва да изпълня, някакво видео свързано с работа с контролния панел. Най-важни са инструментите, които имам и те са няколко. Domain Manager, това е свързано с... евентуално, ако съм си купил от друго място и прехвърлям домен към този хостинг, бих могъл от тук да го кажа. Съответно, бих могъл от тук да си избера да си направя някакъв поддомен, безплатен, какъвто е в случая. Съответно, имам Zaki Application Installator, хостинг настройките, това е какво ползвам, примерно ако е платен или безплатен, мога да настройвам. Файлов менеджер, след малко ще го покажа. FTP Manager, това е възможност да качвам файлове, също се отнася за файлов менеджер, само че работят по различен начин. Защити на директории и така нататък. Тук е базата данни, менеджера, ако имам платен сертификат за Security Shell, фактически това е новите сайтове, всички сайтове, които се правят от тук нататък, изискват връзка, т.е. да има такъв Security Shell, това е възможност връзката между клиента, браузъра на клиента и сървъра да бъде шифрована, което вече се изисква. Работа с CronTab, PHP настройки, самия, тук имаме, фактически това е SSH, извинявам се, е свързано с изграждане на връзката, а това е фактически за сертификатите SSL Security Shell Layer Manager. Малко си приличат, но едното е за изграждане на връзка между два компютъра, между моя и сървъра, докато това е предоставена услуга и ако отворите, примерно да ги кажем и Facebook, ето тук отпред има едно катенарче и когато чукнете върху него, той ви казва ето има валиден сертификат, бисквити, какво се използва, настройки за сайта и така нататък. Т.е. ето този ключ показва, че сайта работи към мен с много шифрована връзка. Но при безплатните няма такъв. ACP Manager е свързан с работата с език за програмиране ACP на Microsoft.
HTA Access генератор, това е свързано с някои неща, които са за самия web сервер, извинявам се. И от тази гледна точка има доста инструменти. Тук имаме имейл менеджер, съответно можем да си правим имейли, да им задаваме настройки и така нататък, но това е когато си платите, защото на безплатни мисля, че няма. Център за поддръжка, това е връзка към тях, някои запитвания, системни извиквания, информация за вашия акаунт е в тази зона, статистики, които може да виждате, посетени и така нататък. Облачни сървъри, тук може да се закупите хостинг, може да закупите domain name и фактурите са ви в тази зона, ако имате нужда да си получите фактура и така нататък. По принцип, ако имате някакви проблеми с хостинг, с domain, с фактури и така нататък, може да ги търсите тези хора. Реално за вас като потребители ще бъдат важни и domain менеджера и файл менеджера. Преди да стартирате вашия сайт, ще трябва да отидете в Domain Manager. Значи, нищо не ви е направено и е свързано с регистриране на домейн. Нямам домейн, искам да се регистрирам. Мога да трансферирам домейн, ако имам домейн при друг хост компания. Или хостване на домейн. И ето това е създаване на безплатен поддомейн. Регистриране на безплатен домейн. Фактически на вас ви трябва безплатен поддомейн. В случая аз съм се регистрирал един безплатен поддомен, който се казва Rusia-Design и тук пише MyArt.S-Online. MyArt.S-Online. Предполагам, че има подобни и други поддомени, т.е. когато вие отидете и решите да си направите ваш поддомен, ето тук, може да добавите или да изтриете текущия. По принцип, от тук мога да отваря самия уебсайт, който уебсайт се казва Rusia-Design. Само да го видим, ще го изкопирам като шрифт и ще го отворя. Това ми е уебсайта, който съм качвал миналата година с колегите, които завършиха миналата година. Така че направата става от поддомени. Или най-добрия вариант е, когато отидете ето тук създаване на безплатен домейн. Сега аз нямам представа дали имам право на нови поддомейни. Съответно, когато избера създаване на безплатен поддомейн, обърнете внимание, има възможност да имам име и от тук мога да си избера някакъв тях, примерно искам да се направя онлайн вебшоп. Ето това е най-подходящото. Съответно има някакви други, които може, ето My Games Online. Тоест, моя сайт, ако спомнете, се казва е на подсайт My Arts Online, тоест моето изкуство онлайн. И съм си направил Rusia Domain, Rusia Design, извинявам се, като за целта избора тук трябва да пак да бъде обоснован с онези неща, които имаме, а именно мога да използвам името с малки букви, препоръчват се, тъй като няма уебсайт с главни букви, дори да го напишете с главни, то ще бъде трансферирано към малки. Съответно да си изпишете името, може да ползвате средно и долно тире, цифрите и латинските букви от клавиатурата. И съответно казвате създаване. Аз няма да си правя, нека да приемем, че съм го създал и тогава, когато отида на поддомейни, ето го Rusia Domain. Тук има отваряне, казва поддомейн не работи правилно, ако има някакви грешки ги изписва тук. Тук са настройките, които имам. Съответно, насочвания, поддомейни, DNS записи, но не е важно тези неща. Най-важното е да се създадете този поддомейн в някаква зона, ще я нарека, която те предлагат от фирмата. Съответно, когато имате вече създаден домейн и той е активен, тогава трябва да се върнете в началото в контролното табло и да отидете в файловия си менеджер. Преди това нещата няма да, т.е. няма да може да видите абсолютно нищо, ако не сте се регистрирали. Когато вие се регистрирате, ще ви се появи, това ви е root директорията, кореновата, и тук ви се намира вашия сайт. Ако имате някаква
някакво ограничение или липса, т.е. нямате го, ето това нещо не е изписан в вашия сайт, това означава, че той още не е генериран и ще трябва да изчакате. Ако не се генерира, да кажем, в рамките на няколко часа, защото процедурата отнема време, въпреки че много от нещата са автоматични, но все пак да се регистрирате и да ви изпратят адрес, линк за потвърждаване. След като ви създадат линка за потвърждаване, вие да влезете в, да кажем, сайта zhost.bg или който и да е друг, съответно да отидете и да откриете, да създадете поддомейна си, който също може да отнеме известно време, но след като се създаде поддомейна, той ще се казва така, както вие очаквате да се казва вашия сайт. И ето го това нещо, което ви говорих за Security Shell Layer, няма защита. Пиши, че този сайт няма защита и съответно има информация за моя сайт, който не е съвсем, т.е. показва, че сайтът е такъв опит. Така, ако искам да правя нещо, ще вляза в ето тази папка и вече тук имам няколко неща. Имам MyCSS, Index.html, Images. Това са нещата, които имах които са в ето този сайт. Сега ще ги изтрия, но ще ви обърна следното внимание. Ще посоча този сайт, с Ctrl ще хвана и MySQL. По принцип мога да хвана Images, но няма да го правя. И съответно търся да изтрия. Ето тук горе имам изтриване. Сега, преди да изтрия обаче, искам да ви обърна едно внимание, да забележите нещо важно. Понеже сървъра, на който се качва веб сървъра и компютъра, на който работи моя сайт, е на Linux операционна система и ето тук има едни права. Тези права са много важни. По принцип, те се генерират при качването на файловете, но запомнете, че понякога, ако сайта ви не работи, една от причините може да бъде именно ето тази поредица от буквички, които могат да бъдат R, W, X, R, чертичка. Това е свързано с, има групи, с потребители, кои могат да четат, кои могат да пишат. Фактически в Linux това 755 оказва три възможни групи, собственик, потребител и има още един, сега не ми се занимава с разясняване, но може да прочетете какво означава права в Linux или право 755 в Linux, там ще ви обяснят. Много е важно да внимавате за тези неща. Ето тук обърнете където са директориите, пиши D, R, W и така нататък. Има неща, които са свързани с директори, има неща, които са свързани с файлове. В случая аз ще си изтрия моя индекс и MyCSS. Ще вляза и в Images и ще изтрия абсолютно всички файлове, които имам. Причината е, че ще трябва да ги почистя. Сега, ако се върна в сайта си, ще забележите, че някои картинки ги няма. Оказва се, че качването е проблем, когато го правих предходния път. Хайдете. Даже сега не ме пуска. Даже не внимавах колко, но може би 10. Не дава да маркирате твърде много файлове и да качвате твърде много файлове. Така. И ще се наложи още тези 7 да ги изтрия. Трябва да бъдете много внимателни и търпеливи. Когато е безплатен, има такива ограничения. Някои са не толкова важни. Важното е да знаете къде се намирате. Сега се намирам в съответно в Russia Design, My Arts Online, Images папката. Ако искам да отида една папка, това е самата папка, това е една стъпка напред. Когато кликна, се връщам напред, когато кликна още един път, се връщам в моята коренова директория. Това е кореновата директория, която съдържа ето този сайт. Тръгвам нагоре по директорията, имам празна папка с директория Images и сега ще качвам. Тук да се върнем, да покажа, че имам липса на картинки. Някои картинки не са се качали. Но ако сега направя рефреш, вижте какво ще се получи. Даде ми грешка. Сайта ми е там, но имам грешка, тъй като съм си изтрил файловете. И да преминем към качване. Първото нещо, което ще направя, е да кача. Ето тук имам качване. По принцип някои от файловете
мога да ги кача като ето имам за архивиране, т.е. ако си кача някакъв zip файл, сега ще ви покажа папката, в която съм. Примерно мога да хвана всичките тези файлове. Да ги архивирам. Обаче, много е важно да архивирате не в RAR, защото много често допускаме тази грешка. RAR не се чете от Unix операционни системи. Избирам си да бъде zip. Като аз ето тук ще се направя само да се казва да кажем my с my site. Ще направя първо zip, да пробвам да го кача като zip. Това е много често прилагана услуга. Първо, поглеждам колко ми е размера. Ако си спомнете, в zip не съм вкарал work. Вкарах images, вкарах index, вкарах css. Ето, ако отворите и погледнете, ще видите, че имате index, css и images. Сега ще се опитам да го кача този файл. Връщам се ето тук, където беше, и му казвам качване. Ще кача файла си. Тук мога да кача от някакъв линк или да отида да селектирам файл. Ще си селектирам само един единствен My Site Zip. И му казвам, след като съм го селектирал, той се появява ето тук и му казвам Upload. Би трябвало да съм го качил, но за да разбера, ще сляза една стъпка надолу и ще се върна. Ха, много гадно, накачи го в Images, извинявам се. Не го качих, даже не го качих. Явно не го предлага, не можах да кача. Добре, качвам по-малко. Сега ще кликна ето тук. Ще кача първо Index и MyCSS. Да, файловете ето тук отдолу се вижда, че се качиха. Ще изляза от тази папка и ще се кача в горната, където са Images. И ще качвам картинки. Ще вляза в Images и ще качвам по 10 картинки. Примерно от тук до Index 8, като се опитвам да ги запомня, казвам Отвори и казвам Upload. И съответно гледам дали са се качили долу 8 картинки. Да, до 7. Пак ще си избера файлове. Вече ще избера от 9 до ето този. Качиха се няколко, ще трябва после да проверя, но съм стигнал до 18. Отварям ето тук, отивам след 18 и ще заредя до 28. Проблем е, да, долу ми казва колко са файловете, 30 файла станаха, значи всичко е наред. Последен е 28, внимавам, трябва да кача абсолютно всичко. Имайте в предвид, че за това говорим, че файловете ви трябва да бъдат. Сега качих малко повече от 43 файла. Имам тук. Автоматично някои от файловете ми, вижте, са с 6-4, това са картинките. Тоест могат само собственика да чете и да пише, а тези групите, първата, по-голямата група от потребители и самия потребител могат само да четат. Не могат да ги променят. Сега, ако отида в предходната си група, ще видите, че индекс ми е 644. Отново ще видим дали трябва да променим нещо по правата, но да отидем ето тук и да презаредим. Ето го моя сайт и той работи. Зареди абсолютно всичко. Всички картинки са тук. Homepage, ако кликна, ще отида. И тук съм си сложил My Information Zone. Само че тя праща в грешното място. Линка ми. Имал съм реклама. Добре. Тук отдолу имам някаква грешка, нещо ми липсва. Това ми е грешка. Не, тази грешка ми е, защото имам цвят и размер на таблицата. Фактически всичко ми работи. Така че сега ще се върна при вас и. Ако желая някой от вас да коментираме нещо, сега е момента да го направим. Може да включите микрофона си, ако искате да попитате.
Тъй като ще се върна след малко към управяне на сайта ми и нека да коментирам, ако имате някакви въпроси, свързани с качването, с хостинга, с имената, какво може да правите, как може да го направите и какви проблеми може да се сблъскате. Основният проблем, с който може да се сблъскате, когато отворите сайта си, да липсват участъци. Примерно на мен не ми липсва името, защото то не е картинка, но примерно може да ми липсваха картинки. Като съответно тези картинки можеха да отидат в да създадат един такъв дискомфорт, че сайта нещо не е наред. Ще трябва да видите защо не работи, какво не работи и така нататък. Имате ли някакви въпроси или да се върна към съответно към поправянето на сайта ми, да ви кажа още няколко думи за това как се е добре да се практикува. Спомнете си, т.е. преди малко качих сайта си, използвайки файл браузъра, но сега след като го поправя, ще трябва да кача някои нови промени. Какви ще бъдат новите промени? Ами ще премахна картинката на homepage, тъй като имам начало портфолио и CV и съответно ще направя страниците да работят и ще кажа няколко думи за това как се прави уеб дизайн, какви избори може да направите. Така че нека първата ни стъпка да бъде в това да отворим страницата ни и да си отворя Notepad редактора. Като съответно важните неща, които искам да коментирам, това е свързано с това, че ще премахна homepage. Само че, за да не се обърквам, това Русе дизайн, ще го затворя сайта и ще си отворя сайта ми, който е ще изтрия този zip файл, тъй като явно няма да мога да го ползвам. Само да кажа за zip файла. Доста от хостинг компаниите позволяват да си архивирате сайта, да го качите в кореното директория и там да го разархивирате и той ще създаде и папките, и подпапките и съответно проблема с качването е много по малък, но това е обикновено, когато е платено. Когато съм ползвал файл менеджер в платените хостинги, никога не съм имал проблем с качването нито на бройката на файлове, нито качването на zip и съответно разархивирането му в директорията. Сега ще кликна тук. Това е сайта ми, който се намира в моята папка. Ще премахна homepage. Ще направя начало портфолио и CV да сочат към нещо, съответно English и BG. Важно нещо, което ще кача. Независимо дали сайта ви е направен в няколко страници, както аз ще го направя, или е направен в една единствена страница, да кажем за един език, български, една страница, която се превърта, вътре има множество зони, както е в сайта на Zhost BG. Сега пак ще го отворя. Първата му страница. Ето виждате, започва Zhost, някакъв слайд, може да имате слайдшоу тук, може да имате някаква реклама. Съответно имате няколко секции, които са свързани с пояснения, защо, детайлен план, готов ли си да създадеш своя сайт, стартирай безплатно, за компанията и така нататък, правата най-отдолу, някакъв футър, който сте си избрали да направите. Ето, открих грешката там, където ми чернеше долната страна. Той е от този бутон, който преминавам от цял екран към и се връщам към презентацията. Така че набързо ще променя сайта си и ще го кача отново. И тъй като няма да трия картинки, ще се наложи да кача само няколко файла. По принцип, пак повтарям, добре е да имате хидър. Хидъра включва ето тази зона. Не е задължително да имате Search, тъй като Search е свързан с работата на вашия сайт с база данни, с PHP, така че ако няма да имате Search, не го ползвайте. В тази зона може да качите, да кажем, български и английски флаг и
само това меню, тази зона да ви остане за меню. Хубаво е да имате меню, добре, даже менюто ви може да бъде над хидъра, и което може да използвате този трик с закачването на това се прави, нали, ако проявите интерес, прави се с така наречените леери, като в един леер, който е в горната част или с div, задържите менюто си, а всички останали неща могат да бъдат превъртени. Като по този начин, какъвто и сайт да погледнете, и Web Host Free, и безплатни хостинг, и примерно Super Hosting, ще те отворя. Само искам да отворя директно, ето го. Когато отворите сайта, обърнете внимание, че най-важните неща за сайта са на първата страница. Първата ви страница е най-важното нещо, което показвате на вашите потребители, защото те може и да не превъртят. Влизат и виждат картинката. Ако картинката е важна и ви задържи, текстът е важен и ви задържи, може би ще превъртите и ще видите и другите текстове и другата информация. Но ако на първа страница няма нищо и човек се чуди къде е попаднал, не е ясно какво е името, какви услуги има, най-малкото какво има в менюто, не трябва да го криете. Съответно, избора на език, вижте как е направено. Тук имаме български, значи, защото след като има знамето, може да отворите и да видите дали има и други езици. Така че да се върна аз на моя си сайт и да кажа, че това е първо да кажа, че това е дизайн, който се практикуваше преди около 4-5 години. А като начин на оформяне и на контрол на сайта, може да се каже, че стилът е на 10-15 години. Но независимо, че е толкова стар като начин на контрол на сайта и самия дизайн е като съответно е направен на странички, това не означава, че е нещо лошо. Така че, ако правите сайт, който всички неща се намират в една страница и с превъртане се стига, ще трябва да използвате, има едни маркери, които се казват Anchor котвичка, с които когато натиснете начало да ви връща в началото, когато натиснете портфолио да ви превърти, но виждате тук, че съм вкарал един грешен символ и той ме прати не където желаех. Така че портфолио е с това и CV също сочи към и English, значи съм допуснал грешка при линковете. Ето го, това и е грешното. Само шарпът е правилен. Той е останал от индекс. Сега, когато го запиша и се върна в сайта си и презаредя, портфолио ще води към себе си. Така, махам homepage, което го имах в началото. Менюто ми малко ще се размести, но нека да не е проблем. Ето, това е тази клетка. Директно премахвам цялата клетка. Отивам ето тук и изтривам. Първата ми работа е да запиша и да погледна. Сега, има възможности и при платените, и при безплатните, да се вържите към вашия сайт, но смисъл не вашия сайт и директно да работите в хостинга, но поне на този етап не ви го препоръчвам. Така, начало, портфолио, CV, English, BG. Сега, ще направя така, че този English ще го сложа близо до BG, тъй като не е много ясно за какво говорим, когато нещата стоят по този начин. Така че искам да си поправя, като ето тук, вижте в клетката, където е BG, имам 5 пиксела white, но той е широк колкото е BG. Аз ще го направя 25. Съответно там, където е English, също ще му задам размер 25 и ще оставя една клетка празна. Ето сега даже ще я копирам. Ще премахна ето този. Сега обърнете внимание обаче, че имам грешка, не съм сложил А след English. Ще трябва да го поправя. Празна клетка. След English трябва да сложа А. Това е много важно, тъй като има опасност да прехвърля, примерно ето тази връзка. Съответно ще сложа и тази широчина. Като по този начин си гарантирам двата ми бутона за езика. Сложих обаче една скоба в повече. Да проверя атата.
Да, всичко ми е наред. Проверяваме менюто. Начало, портфолио, English и BG са един до друг. Сега може би трябва да увеличим малко размера. Имаме една клетка, която е най-отзад, която ще задам с... може би между тях трябва да сложа и една клетка, за да съм сигурен. Така. Тази в края ще я премахна, защото тя не прехвърлям цялата стойност ето тук. Ще сложа 5 пиксела широчина между двата елемента. Те ще отидат в края. Ако трябва да направя сайта си по-добре, ще трябва доста да се поиграя. Ще увелича този размер. Извинявам се, на 30. Не. Така. Ще го променя на 30. Така, записвам. Отивам в страницата си. Правя рефреш. Ето го, BG English, съответно имам движение. Най-важното, че менюто ми реагира по един и същи начин. Така, ще трябва да си оправя посоките. По принцип е прието, ето това, което е знака, винаги да сочи към начало. Така че аз ще направя този линк, това ще го направя линк и ще видим дали ще се променят нещата му по начин, по който не съм очаквал, но ще го направя линк. Може би даже ще се наложи да вляза в CSS-а да го оправя, но нека първо да му дам линка. Ето го Industrial Design. Имам някакъв клас Text 21 Bold White. Сега фактически този Text 21 White ще се опитам, този клас по-точно, ще се опитам да го използвам. Но ето тук си взимам линка и го слагам пред Industrial Design. За сега не трябва още нищо. Поставям след Industrial Design A. Т.е. затварям тага на A. Само че успях да си включа нещо, което не го харесвам. Няма значение. Ще затворя и TD. Да. Insert натиснах и ще го махна, за да... Така, затворих клетката. Ще взема този клас. Само че не забравяйте, че той няма... нямаше описание за линк. Може да се наложи да го променя. Ще видим какво се получи. Оставям го така класа. Може да ми се получи, може да не ми се получи. Ако не ми се получи... Да, не ми се получи. Industrial Design. И тук имам някакъв дизайн. Линка не работи много добре. Само да видим откъде дойде този дизайн, втория. Може би е някаква картинка. Така. Ами явно ще трябва да се направи нов специално за логото. Ами как ще стане? Ами отивам и си изкопирвам първото нещо, което ще изкопирам, да отида. Ето този A-меню, който има, който ползвах за менюто. Ще го изкопирам целия. Ще го преименувам A-лого. Ако някой иска да пита да го направи. Отивам на текст 21 bold, значи всички пиксели тук ги поправям на 21. Само че пиксел. Копирам го. Така, много е важно да бъде бял. Да. Така, има малого и това... Ами необходимо е, ако искам да ползвам. Сега, front weight ще използвам. Ето това нещо трябва да го вкарам, тъй като тук имам център. Добре. Text align. Text decoration none. Ще вкарам и болда, за да ми изглежда по същия начин, който изглеждаше преди малко. Така. Оставям си да преминава към сиво, избирам си линк към лого, връщам се в индекс и тук където е класа,
Вмъквам А лого. Така. И ще спра да се занимавам. Надявам се, да. Даже... Не сработи. Добре. Да се опитам само да погледна index.html, клас А лого. Ами ще ползвам, напробвам само с менюто, дали ще стане. Малко по-добре. Да. Имам някаква грешка при описанието. В CSS-а не ми се търси каква е грешката. Може и от това, което въведох като bold, align. Може би за линковете не може да работи много добре. Така. Ще го махна това нещо. В смисъл, то не е необходимо да го правя, но хайде. Тръгнем да трия. Така, 21 пиксела. Така. Sans serif, color, така. Ами трябваше да работи, само името е различно, обаче не сработи. Така. Следващото нещо, което направя, трябва да сложа на всички, ето тук долу, където имам връзка, примерно индекс, както горе логото сочи към index.html, то тук ще трябва да задам вече някакви имена. Обърнете внимание какво ще направя. Там, където ми е портфолио, заглавието, ще го насоча към port. Портфолио, само port е достатъчно, html. Там, където ми е cv, ще го насоча към cv.html. За сега нямам такива HTML е създаден, след малко ще покажа как ще го направя. Там, където е English, обърнете внимание, първо ще направя линка да сочи, ето тук където е. Имам, само че имам някаква грешка, само да я видя къде е тази грешка. Тъдато. Тъда. Ариф. Така. Ето тук съм изпуснал едни кавички, нещата са се помотали. И не изглеждаше добре и другите неща. Така, където е BG, ще сочи към index.html. Само да видя, взех ли го? Не, не съм го взел. Взимам си index.html. А където е English, ще сочи, аз практикувам да имам индекс долна чертичка N. Фактически разликата ми в имената е всички страници. Началото на българския индекс, на английския индекс English. Портфолиото ми е port HTML на български, на английски ще бъде port долна чертичка HTML. И индекс, това българския където е, той винаги тези двата бутона ще си останат, един е да сочи към индекс. Сега, ако искам на по-късен етап, когато отида в портфолио, бих могъл тук да напиша портфолио English и port само български, но не е задължително. И да погледнем какво се случи с сайта ми. Аз няма да натискам много по бутоните. Industrial Design работи логото. Сега трябва да си го изместя малко надясно, да го настроя. Евентуално да вкарам някаква клетка отпред с някакви, да не е в края, но няма да си играя. Начало, портфолио, CV, English, съответно, долу, ако погледнете, ето в тази зона, когато застана над бутона, се изписва English, долна чертичка English, индекс, долна чертичка N, а тук е само индекс. И обаче вижте, BG-то не ми работи, имам някаква грешка. Не ми се появява ръчичката. Да взема да го оправя, да видя откъде не ми се е. Така, това тъда и това тъда. Ахарев. Ето тук ми липсва кавичките. В момента, в който ми липсва нещо, ми изчезва линковете. Презареждам, проверявам дали. Сочи към индекс, когато го кликна, то е абсолютно. Сега обаче портфолио не ми работи. И сега ние да си представим следната ситуация. Стъпките, които трябва да извършим
когато създаваме своя сайт. Първо правим първата страница на първия език, който ни е необходим. В случая, даже понеже български ни е първи, може би тези трябва да ги разменя и нека да го направя. Размяната става последния начин. Взимам българския, копирам го ето тук. След това взимам английския внимателно, само че ето тук. Копирам го и го слагам в края. Сега, най-отзад на самия край мога да сложа още една клетка, която да отдалечи, да даде малко въздух ето тук. Презареждам. И English и BG ги разместих. Сега, ако искам начало портфолио и CV да дойдат в близо, по-близо тук или по-напред, съответно си играя с таблицата. Правя си първата страница. Направя, ако имам контактна форма, правя да работи. Ако имам линкове към Facebook, Twitter, Pixel, YouTube и така нататък, правя да работи. Описам си други неща, които искам да сложа, някакви линкове, може да повторите менюто, като примерно в портфолио, ако имате повече от една опция, примерно направили си секция за графичен дизайн, за продукт дизайн, за транспортен дизайн и така нататък, вие ще трябва да може да ги опишете тук долу в фултъра, т.е. всеки един линк, който имате, да го повторите и в фултър, това, което е в меню. Сега, след като сте готови с първата страница, съдържа логото, съдържа езиците, съдържа менюто на съответния език. CV, сега може да го замените, да си остане CV, добре, и на български се разбира какво е CV. В тази зона си правите нещо, какво може да използвате същата картинка или същата композиция, която използвате по методи за творчество, за да се направите първата страница. Там си спомнете какво сте сложили, може да сложите лична снимка или някаква картинка, която вие сте правили, някакво изображение, някакъв продукт, да напишете промишлен дизайнер, графичен дизайнер, транспортен дизайнер, дизайнер само, завършил промишлен дизайнер в Русенския университет. Ако искате, напишете си, ако имате някакво друго специфично образование преди това, да кажем от средното, което считате, че ще подпомогне личността ви да бъде представена. Напишете с какви зони, какви области на дизайна работите, напишете с какви софтуерни продукти работите, накратко посочени, както сте го направили това, което видях на Вирджиния и на Симона в портфолиото. Посочени са степен на владение на продукта, езици си посочете и така нататък, схематично, чрез иконки и така нататък. И това е първата страница и тя е готова. След като съм готов с първата страница, следващата ми стъпка е да отида ето тук, където е индекс, и да го запиша. След като съм го записал, отивам в файл и казвам запис като. И му казвам следващото се казва порт. Спомнете си, че избрах порт да бъде за портфолио. Влизам в портфолио, нищо няма да променям за сега, само тук, където пише My Information Zone, ще напиша портфолио. Записвам и вече имам и портфолио. Следващото нещо е този файл портфолио да го запиша запис като CV. И имам индекс, порт и CV. След като ги имам тези три файла, са готови, те отговарят на ето тези менюта, презареждам и какво правя? Имам начало, води към My Information Zone. Портфолио води към портфолио. И изглежда по абсолютно същия начин. Единствено по различен начин изглежда ето тази зона, като тук мога да се направя някакво допълнително меню, което да кликвам върху различни области, но по принцип може да се направите и на групи. Примерно отгоре пишете, да кажем, графичен дизайн, слагате си няколко работи, след това пишете, да кажем, продукт дизайн, няколко работи, изобразително изкуство, хобитата и така нататък. Може да вкарате с моя помощ някакъв JavaScript, примерно като възможност да прехвърлите картинките, т.е. като кликне потребителя да се отвори на цял екран възможност. Това е нещо подобно на нашия сайт, примерно когато отидете в дизайнери и изберете някой, ще отворя Величко, Величко Великов, АБВ, тук някъде ще го видим. Величко е завършил от първия ни випуск и ето тук имате портфолиото му. Съответно, може да ги гледате като, ето така, като картинки, но може да ги погледнете и по този начин. Това е JavaScript, която може да се сложи на вашия сайт и хората да ги разглеждат, съответно да виждат
кой е автора, проект за по дисциплина, промишлен дизайн и така нататък. Фактически Величко спечели с един от... Той работи основно в интериорния дизайн. Съответно, тук има някой... това е проект за мушама, която е правил той. И с ето този стол той спечели престижно място в Италия. Има и още един стол, който в момента мисля, че не е публикуван от него тук, но може да си направите подобни неща. Да се върнем в нашия сайт. Всичко работи. Но ако отида на English и кликна, ще ми даде грешка. Защо ми дава грешка? Защото търси index.html. Сега ще се върна назад и ще кажем следното нещо. Оправям си началото. Всичко е наред. Отварям си портфолиото, оправям го. Става като си отворя файла портфолио. И оправям абсолютно всичко нещо. Ето го портфолиото ми. Тоест, ето текста, къде пише портфолио, даже ще напиша, че е на български. Записвам го портфолиото, имам CV-то, имам и отворен и индекс файла. И след като всичко на първия ми език, да кажем, може да бъде и английски, всичко работи. Цъквам начало, работи. Портфолио идеално, CV идеално. Чукам си на езика, на който е, примерно български, както е случая, всичко е идеално. Ходейки по менюта, всичко е идеално. Следващата стъпка е да направя втори език. Втори език се прави последния начин. Ще го различим по смяната на заглавията, т.е. на менюто само. И тук, където пише портфолио и принос, тук CV, където пише, ще, само че трябва да го поправя, да се отида в CV, да отида в онази зона, където тук пише портфолио. Ще напиша CV.bg, за да ги различаваме. Имам, само да преместя MyCSS най-отзад, имам index.html, тук пише My Information Zone, портфолио пише портфолио.bg, CV пише CV.bg. Следващата ми стъпка е да започна да превеждам. И правя следното нещо. Отварям index.html и му казвам запиши го като. И ето тук си правя с долна чертичка index English. Сега, след като го запиша, ще трябва да се върна ето тук и да променя. Значи, където е начало, пише home. Където е портфолио, пише портфолио. И това трябва да го направя на всяка една страница. BG и English си остават. Ето тук трябва след индекс да сложа долна чертичка и да напиша, че е English. След портфолио да напиша отново English. След CV да напиша отново English и да запиша. Това е много важно да го направим. И понеже ще ми трябва и на друго място, ще си взема тези неща, ще ги копирам, трите реда, и ще отида в портфолио и ще заменя ето тези три реда. Заменям ги, но да не забравя, че трябва да направя записката и вместо да е порт, само от портфолио, долна чертичка, English, записвам. Същото ще трябва да направи с CV. Първо да го запиша и тогава да копирам онази информация, защото има опасност да си омажете English. Записвам го и се получиха така. На първия език имам три страници, на втория език имам също три страници, като разликата между тях е CV и CV English, Port и Portfolio English, Index и Index English. Като CSS си оставя за всичките, но да се върна да променя в CV. Ето тук тези три страници, те са ми все още в паметта. Заменям ги, съответно линковете заменям. И сега, когато се върна в моя сайт, само че искам и нещо друго, в My Information Zone, където имам тук CV.bg, пиша English. Сега, ако искате, само се извинявам да го поправя както трябва, ако искате нещата ви да ви са окей, ето тук, където пише CV English, бихте могли ето тук да го насочите, понеже сте в CV, когато избирате български, може да си напишете ето тук CV, само CV, да сочи към CV, българското CV.
Ето тук може да го направите да сочи към английското CV. Това е интересен трик, който позволява в езиците, съответно в портфолио, когато отидете, променете. Това е портфолио на английски, това е на български. И съответно, когато отидете на английски, имате Index HTML и Index English. Само тук да не забравя да напиша English. Така, ще ви се наложи да направите превод на повече неща, отколкото аз направих, но в момента, ако приемем, че съм направил превода си както трябва и презаредя, кликвайки върху тези неща, ето им начало, портфолио, BG. Сега, както съм в CV-то и кликна върху English, явно не съм. Така, титул на CV. Нещо не съм. Ето го на English, ето го на BG. Само, че явно още ме прехвърля. Имам някъде грешка, трябва да я намеря. Като най-лесно е, ако се сещате, това е в индексъм на индекс, така, в портфолио. Това грешката ми е, предполагам, от българския вариант. Да, оттам идва. Ще вляза и тях да ги оправя. Сега ще се наложи да отворя и другите три файла, които са CV, индекс и портфолио, за да работят по един и същи начин. И тук, където съм в портфолио, това ще стане портфолио. Портфолио, записвам, затварям индекс и ОК, сочи към индекс и CV ще трябва да го оправя. По принцип може да ги оставите да сочат всичките, смяната на език да сочи към индекс, но това е по-финно. И ще затворя абсолютно всички тези файлове. За да съм сигурен, че съм записал. Записвам си и CSS-а. Презареждам. Home на английски. Ето го английски. Ако отида на BG. Когато отида на портфолио, само че сега е BG. Само че не е BG. CV. Да. Това е вярно, а това е портфолиото ми, не е вярно, но няма никакво значение. Важното е, като върнете на български, да отидете на правилното място. Да се смени най-малкото менюто да се смени. Тук, ако необходимо да ги спичате с главни букви и така нататък. Това е по принцип за лекцията. Днешната лекция. Аз ще спра записа.